Русенският клуб Кентавър бе домакин на първия кръг от държавното първенство по всестранна езда. В надпреварата участваха 8 български отбора с общо 34 коня. В най-високия клас две звезди победител стана Мартин Димитров от Калуян 92 Арбанаси. Една звезда бе спечелен от Бранимир Крастанов от Кайла Каплевен. Ива Тодорова и Николета Павлова спечелиха наградите при юношите. Александра Пенчева от Кентавър победи при децата. Русе, който е една от така, сериозните школи в областта на конния спорт, поддържа огъня в е, развитието на тази дисциплина. Тя се казва всестранна езда, защото е тридневно изпитание и включва, ще кажа, трите олимпийски дисциплини. обеска, кроса, и прескачането на препятствия. Участниците в състезанията по всестранна езда в България са разделени на четири групи според майсторството на ездачите и конете. На най-низко ниво са децата и любителите. Следващият клас се нарича начален. Там стартират конете под 6 годишна възраст. Последните нива са така наречените една и две звезди, които фигурират и в световния календар. Следващото изпитание за ездачите и конете е международният турнир в Арбанаси от 15 до 17 май.